Сега канапът е опънат и трябва да проверя дали е на правилната височина. Само половин сантиметър между него и прилежащата настилка, така че ще трябва да го сваля. Това е за да се гарантира правилното отвеждане на водата. Винаги мога да поставя павето по-късно, което ми гарантира, че водата ще се оттича правилно. Канапът е на правилната височина и в правилната посока и така определяме позицията на инсталиране. Обичам да използвам улеите Recifix Pro, защото са изключително стабилни и леки, което прави живота ми по-лесен, понеже ми се налага да вдигам, премествам и поставям тази сложна система от връзки по няколко пъти. Всичко трябва да бъде първо свързано временно и сигурно ще се наложи да я вдигам поне 5 пъти. Друго основно предимство е, че улеят е широк 16 см и пасва точно към паветата, което имам тук, и може да се побере без да се налага рязане. Сега можем да поставим шахтата тук временно, върху пясъка. Нуждаем се от малко повече пясък, тъй като това е мястото, където ще я поставим. Все още можем да я движим напред, назад. Колкото по-назад е, толкова по-добре. Сега сложих пясък на мястото, където ще се инсталира шахтата, така че мога временно да я поставя. След това мога просто да премахна този пясък и да го заменя с бетон, но с цел да поставя тръбата, където искам, е добре да имам предварително поставена и шахтата. Измерих височината на събирателната шахта и разстоянието от канапа до пясъка, за да проверя дали ще пасне. Да, ще пасне, височината е правилна. Това е мястото, където ще се постави в последствие шахтата. Ще оплътна с чука, после ще погледна как да направим ПВЦ връзките. Напасването им от много малки части, които ще трябва да се срежат до правилния размер, ще бъде истинско предизвикателство за нас. Важно е връзката при муфата да е във високата част, така че да не работи под налягане. Ще махна гумените уплътнения за малко, тъй като полагаме системата временно, за да видим как ще изглежда всичко. Това означава, че първият клон трябва да дойде тук и коляното да се подвърже тук. Следващият клон трябва да отиде там, за да се свърже тук. Един клон все още липсва. Той трябва да е тук между тях. Трябва да измеря, изрежа и напасна парчетата. Временната инсталация на тръбите е завършена. Тръбата е временно поставена в пясъка, така че да могат да се направят всички връзки и рязания до правилния размер. Сега идва следващата стъпка, която включва разпробирането на отвори в шахтата с бормашина. Направихме връзките временно, което означава, че шахтата е свободно стояща и можем да я извадим. След това ще направим отвора с бормашината и ще поставим улея в тази посока. Отнема само секунда. Най-специфични са детайлите, които остават под земята, защото след инсталацията са невидими. Свързването е направено. Сега разпробихме отворите. Разбира се, бихме могли да направим разпробиване и тук, от другата страна, където ни е най-удобно. С Recifix Pro е възможно да го направим директно отдолу или отстрани на улея. Дори и началните плочки, в които са с оформени места за отвори, ако е необходимо, в случаите за плитка дълбочина. Сега можем да продължим с монтирането на улея. Сега окончателно поставяме тръбите. Гуменото уплътнение трябва да бъде добре поставено навсякъде, за да работи добре. Има и опътване как става това. Поставихме ПВЦ тръбите така, че да могат да влизат една в друга. За да улесним монтажа, полагаме смазка от вътрешната страна, за да се разпространи равномерно. Това доста помага. Как да разбера дали е монтирано до края и е надежно свързано? Има две възможности. Разбира се, мога да измеря колко навътре трябва да бъде монтирано и мога да си отбележа на самия елемент. Мога да използвам маркировката на елемента директно, което не е трудно с този малък елемент.
Както виждате, е доста плътно. Ще използвам лопатата като опора и ще натисна внимателно. Така. Канализацията към улея е на мястото си. Когато започне да вали, веднага ще можем да видим дали водата се оттича. Все още нямаме бетонова основа. Изсипваме малко бетон. Трябва да подравним до правилното ниво с мистрия. Измерял съм приблизително, по-добре в повече, отколкото да не достига 46. И това е достатъчно. Подравнявам и настройвам височината леко, а най-хубавото е, че шахтата не е никак тежка и мога да я пробвам дали пасва до 3-4 пъти. Постигнахме правилната височина. Сега трябва да запълним от двете страни с бетон. Той осигурява допълнителна стабилност. Винаги от двете страни. Сега ще уплътня основата. Ще го наместя няколко пъти. Перфектно.